Чудният и жесток странник. Седнете край огъня, деца, и слушайте. Ще ви разкажа една стара българска приказка. Приказка за алчност, безразличие, състрадание и непослушание. Приказка, която служи като урок, изваян от камъните на времето. В едно село по време на голям празник се появил просяк. Селяните празнували с песни, танци, потрупани трапези и вино, което се леело като река. Просякът, измъчен от глад и жажда, помолил за троха хляб и глътка вода, но бил посрещнат с презрение и отблъскване. Селяните били твърде заети със своето веселие, за да проявят милост. Сърцата им били затворени за чуждата болка. Пирът им бил по-важен от човешкото страдание. Сред цялата тази жестокост, една бедна вдовица проявила състрадание. Тя била най-бедният човек в селото, но сърцето й било богато на милост. Въпреки собствената си нищета, тя била готова да даде за лък хляб на просяка. Хората и се подигравали и укорявали за нейната щедрост. Казвали и че е глупава, и че си пропилява малкото, което има. Но тя не обръщала внимание на злобните им думи. Вдовицата приближила просяка, водеща трите си деца за ръка. Тогава просякът разкрил истинската си същност. Той не бил обикновен просяк, а предвестник на разрушение. Предупредил вдовицата да бяга с децата си, защото селото било обречено. Той предсказал надвисналата гибел над селото. Казал и чул, че трябва да бяга, без да се обръща назад, защото ако го стори, ще се превърне в камък. Просякът отправил предизвикателство към селяните. Забил тояга в земята и ги предизвикал да я извадят. Селяните се засмели и се опитали да извадят тоягата. Но колкото и да се напъвали, не успели. Неспособността им да извадят тоягата подчертала тяхната слабост и морален упадък. Силата им била само привидност, а сърцата им празни. Просякът без усилие извадил тоягата. От дупката, която останала, изригнал поток от вряла вода. Водата заляла селото, унищожавайки всичко по пътя си. Хората пищели и плачели, докато били погълнати от водата. Техните викове били последният им спомен, преди да бъдат заличени от лицето на земята. Алчността и безразличието им ги довели до гибел. Вдовицата, загрижена за съдбата на селяните, не послушала предупреждението на просяка. Тя и децата й се обърнали назад към селото. В същия миг били вкаменени, превръщайки се в каменни статуи. Децата се опитали да помръднат майка си, но не могли. Те били завинаги затворени в каменна прегръдка, свидетели на трагедията. Непослушанието им ги обрекло на вечно страдание. Историята завършва с призрачния образ на каменните фигури. Те стоят като напомняне за съдбата на селото, като вечен паметник на човешката глупост и жестокост. Каменните фигури са вечен урок за важността на състраданието, щедростта и смирението. Те ни напомнят за опасностите от непослушанието. Чудният и жесток странник действа като божествена сила, която раздава справедливост. Историята оставя след себе си трайно свидетелство за разрушителната сила на човешките слабости. Нека тази приказка ви научи да бъдете добри и милостиви, защото никога не знаете кой стои пред вас – просяк или ангел, изпратен да ви изпита. Запомнете, деца, че всяко действие има последствие и че добротата винаги ще бъде възнаградена, а злото – наказано. Сега затворете очи и си представете каменните фигури, стоящи там завинаги, като мълчаливи свидетели на една трагична история. И помнете, че приказките са огледало на живота, в което можем да видим себе си и да се научим да бъдем по-добри.